той си говореше и на него му говореха как трябва ли също да му поставя някаква морална оценка или... Аз много си мисля за вземето. Добре, съжалявам. Защо си мислиш за вземето? Нали, Келвин, това не е да, това е... Абсолютната му Христова метафора. Това е точно... Херменевтика мъч. Като каза за името, пилота, който имаше едно супер дълго описание, нали, какво е видял, докато се е спускал, той се казваше Андре Бретон. Нали, един от най-известните такива авангардни творци, които отричат някакво такова тясно придържане към реализма. А той цялата ситуация с Бретон си беше описана като тук е като еди си, какви си неща, които разни сюрреалисти си въобразяват и било като картина на не знам си какъв си такова и мисля цялата ситуация с Бретон. Беше изключително сюрреалистична. Бретон ли беше? Бертон май беше. Той беше разменил две букви. Може да е разменил две букви, ама се тая. Както Харей и Рея. Това защо са? Да. Те между другото и доста от имената на тези учените мисля, че са подменили, защото аз като четох тази статия в тази книга, много малко от тях успях да ги разпозная, всъщност някакви абсолютно непознати имена. Интересно, че са ги променили с аналогични имена, т.е. някакси... Не знам какво. Дали са ги променили във френския превод и после така са преведи на английски или още не знам. Какво мислите за идеята, че, т.е. може би това засяга втората половина от книгата, която аз не съм прочел, но че всъщност океана през цялото време разбира се, че се опитва нещо така да научи хората. Той, както поне в български превод беше използвано с състоянието космически йога, което силно ме впечатли. Тоест той е стигнал някакво тотално разбиране за същността на реалността, нали? И всъщност не се опитва някакъв контакт с всички, се опитва да ги научи хората, нали? Да им покаже нещо за тях. Мисля, че това е част от наивността, с която Станислав Лем се опитва да стои в цялата книга. Но и точно това ми харесва всъщност, че никога не разбираш дали океана го прави, т.е. какво се опитва да направи океана с това. И това е част от критиката към всички тези антропоморфизиращи фантастики и след него. Океана е идеална метафора за психоаналитик, между другото. И това как те кара да се чувстваш? И какво според теб значи това? Е такива въпроси, в които той на практика те оставя сам да мислиш, като просто подава реплики от време. Но океана не е активен. Дали? Той Келвин е много активен. А Келвин всъщност, той е психолог. Дори Аз съм някъде след половината до сега не е психологизирал нищо. Мисля, той за какво е там изобщо? Той като лингвиста в Annihilation. Той се обърка и ревърна обратно до математика. Панира се до някъде. Да, дори не може да познае разните фройдистки и юнгиански забежки в цялата работа. Ако говорим за имена Сарториус, значи нещо свързано с шиене, шивашки неща. Снаут Зурма, не знам. Сега то от друга страна, това е примерно 200 години в бъдещето. Може би тогава психоанализата е тотално отречена и вече никой не я изучава, така че... То е някакво безполезно да, но поне исторически се споменава. Той май иска да отиде. Той е май учил горе-долу за това и се иска да го направи. Целият образ. Space Tourism. Постграджует. Също цялата идея на Келвин, изобщо да го пуснат там, е, че Гибарян е неговия ментор. Не, той го е поискал там, защото някаква статия на Келвин му се сторила интересна. Статията се сторила интересна била, че виждал някакви сходства между силните, крайните емоции и начина по който, нали, по разни енцефалограми и така нататък се проявяват и разни образования в океана. И даже на Келвин му се подигравали за това нещо. И може би цялата идея с това, че Келвин не е психоаналитик и психолог изобщо в тази книга, е, че
тия опити за психологизиране на някакво такова авторово ниво, Лем смята, че са глупости. Съгласна си с теб. Да. И аз така го чувствам. Също е възможно, да. Но на мен все пак ми харесва доста това обяснение на океана чрез несъзнаваното нещо, което то може и да е в теб, но ти не е задължително да го познаваш. В смисъл, човек не познава себе си до дъно. Може би това е същото и с океана. А пък това, което каза за неговата статия че все едно е правил някакъв анализ как си корелират тия данни, се сетих, че би било много интересно да се прочете пренаписване на Соларис от гледна точка на модерната наука, която е изключително фокусирана върху Big Data и статистически анализ и така нататък. Това би било много интересно всъщност, ако човек като Питър Лотс го беше хванал, може би ще се получи много интересно. Защото Питър Лотс повече харесва американската версия на Соларис. Какво харесва? На филм? Повече харесва американската версия на Соларис на филма. Ага. Човека явно има мнение, може би правилно. Да, по принцип, режисьора на руския филм по принцип знам, че има и един такъв много специфичен стил на дирекция, която не е за всеки. Тарковски си е такова има, дето т.е. неговите интерпретации са второ, трето произведение, което е различно от оригинала. Да, винаги... не са му били важни, включително и пикник край пътя, въобще на съставки. Нищо. Так, ние. До Тарковски става май си на него. Да. И здраве си нещо. И го нарича... Магнус. Всъщност даже не го нарича случая съставка, не го нарича по същия. Което може би в контекста на книгата е окей, смисъл, всеки си прави интерпретации, както подойде, що не и режисьорска интерпретация. Да, окей, всяка. Аз мога да задам въпроса. Филипио, защо, т.е. Миналия път хората се плакаха, че образите на Филип Дик са супер зле, особено женските му образи. Сега защо никой не се оплаква от образите на Соларис? Аз веднага ще кажа, не бяхме стигнали до там още. Чак. 6 са. Аз веднага ще ти кажа защо. Защото го бива повече да пише проза. В смисъл, поглед върху жестомимика, върху сетивност има доста по-добър, отколкото Дик. Мисля на Дик образите и начина, по който показва сетивността и какво миришат героите, какво докосват и така нататък. Първо, много повече е като количество, за разлика от Дик, и второ, има доста по-добри наблюдения. Голяма част от книгата е... голяма част от книгата е как Келвин е изолиран само в собствения си ум. Диалозите са супер малко, но в момента, в който се появи сцена, където той говори с друг човек, аз изпитвам невероятната нужда да скипна. В момента, в който те спират да говорят, защото, примерно, диалозите с Харей бяха страшно еднообразни и супер дразнещи. Искаше ми се тя да не говори, защото само реве и казва не искам да говоря. След това Сналте прекъснато беше злобен, обаче той беше злобен по един и същи начин и не искаше да каже нищо поради някакви такива причини, които бяха много ще им повярваш ли или не. Вместо да сподели тази информация, която трябваше да бъде споделена от началото, той се казва, аз минах пресада, сега ти трябва да минеш пресада и това беше целият персонаж. В смисъл, те са... Ма не само персонажите, но самите, поне в българския превод, самите им реплики бяха много странни. Според мен българския превод просто е дървен, каквото и да мисля. Българския превод си има известни проблеми. Точно така. В смисъл, очевидно е писан преди 50 години, не знам кога, но дори извън това самите реплики някакси не носиха нищо, някакви празни речения. На английски звучат много по-добре всички диалози. Между другото, това, което Емо каза за бедността на Филип Дик по отношение на сетивни описания и така нататък, аз го забелязах същото по отношение на диалозите на Станислав Лем. То няма смисъл, има едни блокове по една страница, където само се разменят реплики и няма абсолютно никакво маркиране кой какво прави в момента.
каква му е реакцията на тия реплики и така нататък. Спортен граф. Да, това го забелязвам, между другото, на едно място ми се наложи да си боря репликата, за да разбера кой говори. Да. Го мисля, че говоря с Тук се изправя, че точно дори сигнал. не разбира кой говори. Само на мен ли ми хареса проекта реч всъщност? Аз всъщност доста се изкефих на нещо, според мен това беше... Не беше интересно заради стилистиката. Не, тя преката реч не мисля, че е зле сама по себе си. По-скоро, може би, драматизацията не е от най-силните страни на тази книга. Не казвам, че е зле, но на фона на... Ама защото не беше много важно какво си говорят, а какво всъщност правят, чувстват, какво мислят Там, където разни герои се движиха по стаи и изпълняваха неща по сцената, без да говорят, там си беше много точно описано. Това е доста по-добре реализирано. Да, Мисля, там сетивността и детайлите, където нали, нямаше много реплики. Примерно, когато оная се нагълта с течен азот. Това беше хубава сцена. Имаше много Има си име, камон. Напротив, тя не е човек. Расизъм. Расизъм. Се настояло не от тръновите организми. Това не е расизъм, това е спешизъм. Спешизъм. Какво мислят останалите за образите всъщност? Всъщност той не е през цялото време. Може би това е един от начините да покаже, че просто хората имат проблем с общуването. Да те прозяват, Може би си всички кажат. бяха както искаш. Не Мисля, само че ми това, кажеш, добре. на почти равни интервали из текста има едно изречение, едно действие, което се повтаря почти едно към едно, а именно той или тя каза нещо, но аз не го чух. Той нещо измърмори, но аз не го Да, слушах. имаше доста такива. Е така през 5 страници някъде. Измънква, Тоест, Юле, измърмори. твоята теория е, че е нарочно някакси. Ами, на мен не ми забелязах го, но не ми пречи на възприемането в филм. В смисъл не беше като някакъв фейл от страна на автора. Ето, това е Което алтернативната теория, че всъщност е някакъв опит да покажеш точно някаква установка, която не е съвсем нормална. То доста добре се хората не се разбираха. Не можеха да комуникират още от самото начало. Не само И това. помежду си, И с себе си, и с другите. И с проявленията там. Цялата среда беше много стилизирана. Нали в книгата соларистиката беше западнала и в крайна сметка идеята беше, че на тази станция са останали някакви хора, които са въобще апатични и в крайна сметка диалозите отразяват това. Мръсната пиена. Но всъщност, ако продължим малко от тая мисъл, не просто не могат да комуникират със себе си, с другите хора и с останалите, но когато извадиш от тях най-дълбоките им чувства, изпълнени и така нататък, и с това не могат да комуникират нормално. Някакси тотално концепцията за връзка с другия е под подножа от всякъде и какво остава за чужд организъм. Реплики, които ми харесаха като нали, сентенции. И за този сигнал, примерно в началото му казваше как нали, след като той изстреля от Майя. Не, съвсем го разбирам. Наистина някакво отделно създание. Да, и отиде нали, да си сподели експириенса, да, и мъката, и той му каза нали, там във връзка с спомените и как също това някакъв спомен, който океана пресъздава и праща при него. И сналото беше казал нещо от сорта, ти нали, не трябва да се притесняваш от това, което се е случило, от това, което не се е случило. Тоест, че той подсъзнателно може би искал някакви неща. И точно в момента, в който той му разправяше, че той нали, е напуснал, тя пък е оставил там някакви неща, които може би не е трябвало. И даже сега се замисля, аз през цялото време си мисля, че той в крайна сметка подсъзнателно през цялото време, колкото и да е повтарял там, че започва да я обича и така нататък и да му се променя привидно отношението към нея, всъщност подсъзнателно той просто искал тя да изчезне и на земята във връзката си във връзката с първата, която изстрела и във връзката с втората. Тя всъщност в крайна сметка по някакъв начин, нали, може да се каже, че се самоубива и
когато изчезва, защото тя всъщност го напуска и говори с Снелк, нали, имаше нещо там, някакви шепнения и в крайна сметка се каза, че тя го помолила той да я там застреля с това нещо. Се изобретиха най-накрая. И дори не знам дали той тази енцефалограма, която изпраща, дали всъщност не е това подсъзнателна информация, че просто иска да я няма, не се е предала, нали, за пореден път там на океана. Той да направил така, че тя да реши, нали, сама и да... В смисъл, тя, че веднъж го решава там с... Българския превод беше течен кислород, впрочем. А ти как прие сцената с супер голямата драма, в която той спасяваше и държи и реве, и ръцете му са сковани, и тя не може да диша и хрипти. Как я прие? Защото беше малко странен епизод за мен това, но... Положение, че той веднъж е видял, че тя се възстановява без никакъв проблем. Нали, след ония случай с вратата, когато беше отбелена. И не знам, аз дори си мисля, че той през цялото време дори сам себе си се подозира, че подсъзнателно нали, някакси знае, че има такава възможност подсъзнателно той да иска тя да не е там и да се бори с това, нали. Някакъв флуп се получава, че... Според мен си беше психологически момент. Той така не че не се опита да й помогне. Не, той само се лута с той се суетеше и беше оплашен и много се опитваше, ако и тотално да нямаше представа какво прави, но в края на краищата тя веднъж се е самоубила с негова помощ, кавички. Естествено, че ще реагира така втори. Психологически съвсем нормално е той да направи всичко възможно, при все, че е наясно, че тя ще се възстанови. Всъщност той може да не е наясно в този момент, защото физическата реалност на една жена, която се е анихилирала отвътре пред очите му. Да, всъщност ако беше реагирал чисто рационално, щеше да е твърде много, да. Сякаш се бори с това. Имам чувство, че разбира, нали, че има нещо морално, не както трябва в него и непрекъснато се бори с това. Подсъзнателно, дори не е чак толкова неосъзнато, нали. Има... Това е хубавото, може би, че уж Суарес, ако прием, че огледалото, което хората търсят, това го виждаме в това, което ти каза, че това желание тя да се тръгне се е отразило в нея. Обаче от друга страна не е просто огледало, което те отразява, защото той накрая се променя малко по някакъв начин. Да влезем по-надолу в тук. Давай. Тръгваме от идеята, че тя, в смисъл, това е доказано, че тя е неговото подсъзнание. Тя се опитва т.е. тя се самоубива 3 пъти. Де-факто. И 2 пъти успешно, един път в земята, третия път накрая отива сама да бъде унищожена и, нали, втория път с течния кислород. При което това се повтаря пак и пак и пак. Това може би е собствената му оценка за себе си. Смисъл, той е толкова ужасен човек, че тя иска пак да се самоуби, пак и пак. За това единственото нещо, което не се променя. И накрая, смисъл, пак го изоставя. Смисъл, може би целта е на самата Харей, нали, на тези копия, не е толкова, нали, да покаже той как се чувства спрямо нея, ами тя като инструмент да покаже той какво мисли за себе си като човек. Като ужасен човек, който не може да запази хората около себе си. Който иска да се самоубие. Или горе-долу. Не съм съгласна с това. Напротив, според мен той е човека, който тръпва на някъде общуването изобщо, защото той си позволява да опита отново да влезе в собственото си съзнание. Всъщност общуването е да покажеш себе си, като си се разбрал. И според мен функцията на океана е точно това. Съвсем, аз така го усещам, че той им подава тия техни спомени, техни проекции, за да открият те себе си и така да направят една крачка в посока общуване. Така го усети. Това е хубавото според мен, че е някакво Роршахово петно цялата работа и ти може да се интерпретира по всякакъв начин. Да. И то така завършва самата книга, тя си го казва почти в прав текст, че
няма финално обяснение и всичко зависи от нас в крайна сметка, защото това е напълно чуждото, което ние трябва да познаем по някакъв начин, ама как ще го познаем? Явно за момента нямаме концептуалните инструменти, които да ни дадат някакъв лесен отговор за това. Трябва да го изстрадаме по някакъв начин, било, не знам. Мен Келвин през цялата книга репетира себепознание. Ама според мен не стига до... Да. Може би стига до възможността да... По-скоро стига до някакво приемане, а именно... Говорихме си между другото за анихилация, вече се приемане. Това е... Авторитета къде е? Акцептация. Аз бях правила аналогия между Solaris и Acceptance в последната част на Вандер. Без спойлер обаче. Без спойлер. Да, Ще да кажеш нещо. Да, аз искам да кажа, че ми хареса това, което каза Хари, че той си остава ужасен човек, защото той има едно много, много готино изречение, в което виждаш по някакъв начин вътрешните мотивации на героя, в който той, след като е направил всички тези усилия да бъде самостоятелен и да не тича след него, когато той е в друга стая, има изречение, в което Келвин си мисли, знаех си, че сега трябва да покаже някакъв тип загриженост и нали, да я похвали и така нататък, ама не ме мълзеше някакси и не го направи. И сега това ще. Че моята теория по някакъв начин, че аз лично не знам това, са някакви автори, които са мъже автори, които са писали преди 80-те години, някакси им пощавам абсолютно всичко като персонажи. И не очаквам. И аз дори нямах никакъв проблем с Филип Дик, защото аз абсолютно не очаквам никакви персонажи от него. И по някакъв начин се чуя дали Solaris не работи точно толкова добре, защото персонажите в него някакси сюжетно има смисъл да бъдат калпавите персонажи без емоционалност, без някакви смислени междучовешки отношения, защото във всички останали негови книги, които съм чела, това е абсолютно едно и също. Ма те са смислени, просто са счупени. Но той при Филип Дик беше така, не се очакваше да се кой знае колко чувствително. Пиркс. Да, но... Ами те между другото има интересни паралели между Филип Дик и Станислав Лем, значи единия Станислав Лем като цяло много е нареждал цялата западна фантастика и казал, че е изключително слаба, занимава се с глупави теми и така нататък. И казва, за мен, това съм го чел някъде, Филип Дик е единствения, който малко по-се струва. А Филип Дик за Станислав Лем е казал, че според него той всъщност не е истински човек, а е група от служители на КГБ, примерно, които заедно пишат книги, с които да пропагандират някакви неща на Запад. Интересни връзки има. Интересна диалогика. А между другото връзка с това, защо е рязана част от романа? В смисъл, във втори роман е някакво антисоциалистическо. Ами има религиозни, има едно доста дълго разсъждение за Бог, който всъщност не сме го засегнали май до момента, може би. Аз споменах за малко. Аз споменах в началото. Да, може би това е голямото нещо, което не сме обсъдили по-обстойно, защото това е доста фокусирано накрая. Смисъл, има го в някакви такива по-зачатъчни форми, ама никъде не е експлицитно, не се говори за него. Накрая има едно много дълго разсъждение само за това. Всъщност, какво мислите за тази идея за Бога, който е изначално не усъкътен, ами изначално... Да, нека да направим референция към Стивън Ериксън, да кажем, че е по някакъв начин усъкътен от самото си зачатие и той го осъзнава това нещо на всичкото отгоре, той или тя или то. В смисъл, стреми се, да, по принцип не знам. Паралелът ми пак е към Филип Дик, защото, нали... Пак като Паун Рейдж, който беше е пак нещо, което е смисъл производно от Великото Божествено, което пак е... Да, което е съзнателно, но не е Бог, така и океана, ако се възприема като начало на нещо божествено, което са темите, първо ще се развива смисъл паралели. Ама то в тия страници беше казано точно това, че той е усъкътен Бог или каквото е, също са хората. И хората са... Не, от това. Не е това. Сна от континента се сме предвид човека и той казва не е човека. Сна от е прав според мен. А всъщност,
Смятате ли, че мен ми звучи много логично цялото това нещо, без някакви емоционални окраски, че няма как да има... Мисля, ако възприемеш някакъв рационален поглед върху света, няма как да има Бог, който е наистина без грешка, без нищо липсващо в него, който да се развие и да прави неща в нашия свят. Смисъл, той ако е абсолютно перфектен, този Бог или каквото и да е, той няма да е, той ще бъде извън света. Ето както Бог Отец и Христос. Добре. В смисъл, по канона, той е някакво проявление на Господ, което нали... Не, просто чух. Съгрешил за да изпълни плана, т.е. самия Господ не е вън от света, нали, някакъв има и свръхсъвършен. Тоест думата не е съвършена, ама се обхвата, нали. Не мога дори да се говори за грешки или нещо подобно. И нали, по някакъв начин реализира свое проявление в този свят, което да бъде осмислено. Да, но дори в по-големия свят, в който функционира това божество, то пак според мен не може да бъде всемогъщо. Поне не е пречупено през рационалната призма на човек. Абсолютно, да. Ето, много връзки има явно. Може би трябва да направим... Според мен това не е нарочно. Трябва да направим тя. Само да кажа, говорихме за рекурсивни функции, за огледала и преминаване, как той дава океана модела. Мука за тълкуване. Така е, да. В смисъл, постоянно се говориш за сънища там, в крайна сметка. Така че херменевтиката се е съвсем на място, обаче... Просто ми стана интересно не толкова това за Бог, колкото това, че Лем явно според, нали, който се запознава в биографията му, казвате, че е бил такъв антизападен като цяло, вероятно харесван от режима, а това го цензурират. Странно. Мета интересно. Аз не съм... Мета на мета. Има ли нещо, което не е цензурирано всъщност? Да, всъщност... За да докажем, че може да се цензурира. Това цензуриране на Лем, според мен е типичното престараване на някакъв чиновник от партията, който не е бил много наясно какво прави. Защото той в никакъв момент не защитава религията или не предполага дори, че може да съществува Бог, какъвто си го представят религиите. Той говори за неща като Сакатем, Бог, който еволюира, което... И смисъл, че измества центъра от човечество, нали, защото все пак... Да, ама има думата подвътре. Да, това е точно това престараване, супер догматично, за което говоря, че на всяка къде се споменава Бог, трябва да се махне. Дори някой да каже директно няма Бог, това ще го махнат, понеже споменава Бог. Няма, точка. Аз пак не познавам биографията и творчеството на Лем особено. На базата на двете книги, които съм чел, не съм убеден. His Master's Voice, която на български не е превеждана. Не съм убеден, че той е просъветски настроен, даже изобщо. Мисля, че той е просто един много рационален човек, който е писал фантастика. Това е много силна пародия на социализма и комунизма в един разказ от Звездни дневници, там с двете рибни планети или какво беше, това беше абсолютна гавра, аз съм скъсал с химна. То всъщност и братя Стругацки са писали неща, които са изключително критични, но са ги закодирали по начини, които са им позволили да ги... Лем, доколкото знае, бил арогантен просто. В смисъл, бил много интелигентен, много арогантен и тук, прочитайки по 5 страници от произволен западен фантаст, казал, че западните фантасти за нищо не стават. Той има много известна блок схема за всичката западна фантастика, нали, с това как... Има ли някъде? Не, нямаше. И когато започва с земята и как извънземните искат водата, жените ни... Случва се еди какво си и край. Това са 90% от цялата фантастика. Да, именно. Той много е теоретизирал по тия въпроси. Да, явно доста. Как си е теоретик, да. И той не греши също смисъл. 50-те години горе-долу е бил прав. В Америка изобщо не греши също. Главно някакви такива тия на Док Смит и не знам си какви си. А сега ще те чели си някакви изказвания, какво мисли той за цензурирането, т.е. цензурата? Не, често казано, много бедни познания за мен. Интересно ми е за Азимов какво ли е мислил, защото Азимов... До някъде спазва източната традиция. Не бих казал, всъщност.
Но Азимов е бил със сигурност едно от големите, най-големите имена в западната фантастика в това време. Пък той си е типичен такъв представител. Сега ще дефинираме проблема, ще го разрешим и така нататък. Защото има руски корени. Беше ми забавно как се отървал Лем защото нали, космическа станция, очевидно трябва да има роботи. Обаче него не го вълнуват явно. Да са в килера. Заключихме в килера. Защо ми? Да не пречи. Искаш ли да кажеш? Добре. Искам да ти кажа, че Яско има мекове. Само Верно? да. Вау. Ето той си изхабил цялото вдъхновение там просто. И оттам нататък са заключени в килера всички роботи. Всъщност, има ли някакво обяснение защо са заключени в килера? Не, няма. Аз специално време представях си, че има някаква причина, може би свързана с океана, да са заключени в килера. Пак е приятно. За това, което аз разбрах някакво контекстово е, че понеже има гости, които без това ги объркват и те не искат да някакви други интелигентни същества, т.е. за да няма допълнителни същества около тях. Всъщност би било много интересно как роботите реагират на гостите и дали ще има същия поглед. Ами да, то... Мана би бил 2 пъти по-дълъг. Нали беше споменато, че всъщност мимоидите ли бяха? Не, някои от тия образованията. Мимоидите си тия, дето копираха. Тия, които копираха, да, че копират всякакви машини, всичко, но не и хора. Може, мисъл не беше казано. Значи, струва ми се, че сега си мисля за това. Той това го споменава, че те не реагират на хората и пита дали някой някога е носил растения, за да ги покаже на океана и да види дали той ги регистрира. Аз имам чувството, че океана има някакъв вям с органичната материя. Ма той копираше животни, само не хора, нали така? Не, никакви животни, нямаше растения. Органични работи не копира. Когато му покажат машина, робот, нещо такова, сграда, той го копира. Картонна изрезка всъщност. Обаче не може да възприема, очевидно не може да възприеме поне в началото органичната материя. И дори когато започва да създава такава материя, подобие на хората. Имитация, да. То може би не е истинска органична материя, а е точно нейна имитация. Защото нали, компонента на океана няма нищо обидно. В смисъл или май да. Мисля, че няма нищо обидно. Няма нищо... И когато... Няма. Той е някакво... Не знам. Според мен имаше някаква връзка, защото аз си го направих мислено в главата, но не мисля, че някъде беше обяснено. Скоро беше надраскано така набързо. Преди да плёкне оня в океана, всъщност май не се е опитвал. Да, аз сме предвид връзката между това, що роботите са в килера и така нататък. В смисъл може да е имало нещо. Лем е знал, че трябва да има роботи, обаче не е искал да ги използва. Ами... Вярно, пираме дръвчета, живи плетни. Така че има парк даже, нали? Да, ама това бяха от... Това казваме, че той океана започва да се опитва да прави жива материя, органична материя, чак след като някакъв човек плюква вътре. Точно така да попада в него и той започва да го вади от съзнанието на човека. И той тогава копира. Не копира жив плет, който е занесен до самия океан. А копира живия плет, който вижда на спомените на човека. Което може би е намек, че съзнанието не е органично. Може би е някакъв нот, че съзнанието не е органично, защото океана може да излече от него нещо, съзнанието е някъде друга да резайдва, да е в органичната материя. Много добро. Трябва да даваме награди за хора, които не използват английски думи в изказването. Всеки да пуска по нас. Ще дисквалифицираме Жорото. Всъщност, това наистина е много интересен въпрос. Та книга, която ви споменах, I'm a Strange Loop, тя точно за това говори дали съзнанието трябва да го търсиш конкретно в някаква биологична основа или то просто е в играта на символи. Тия символи можеш да ги вложиш в... Всъщност това е много съвременно този въпрос, защото Лен в някакъв момент остава въпроса, мисля, че беше в един от инфодъмповете. Може ли да има мисловен процес без да има съзнание? В смисъл, може ли да няма съзнание, но да текат мисловни процеси? Като настоящото гледаще е, че съзнанието точно е мисловни процеси. Мисъл, дейността на мозъка, това е съзнание. Докато той го поставя този въпрос още тогава. Пак зависи смисъл дейността на мозъка, обаче много философи казват, не е задължително това да се случва в мозък.
Може да се случва клечки, които се удрят една в друга и правят някакви неща, примерно. И ако са милиарди клечки, могат да направят също нещо. Или on-off такива лампички. Да. Това, което казваше точно Моцов, при описанието на структурата на криволячовците, споменава, че всъщност нямат гени, а просто при взаимодействието механичното между различните елементи се получава това, което им съставя вътрешния състав. Emergence, нали това е? Да, emergent complexity. Това го има в продължението. Което не може да бъде описано по Да, това е последствие. Аз ще аз мислих, още като четох описанието на коиците, така да се каже. Тогава си казах, че тази планета е точно такава сътрупване на биомаса, изпълнява все по-сложни когнитивни функции. Ами това определено е загаднато, че дори Соларис да няма съзнание, може накрая да проима съзнание в сблъсъка с човек. Всъщност Соларис може да се окаже по-добър в това, да познае другия, отколкото хората. Но може и да не е така. А по повод неорганичната материя, сетих се в тази книга на Дилейни, за която ви споменах, Stars in My Pocket. Там има доста извънземни видове, но има един конкретен извънземен вид, който са на базата на водорода, мисля, че бяха или нещо подобно. И за тях никой нищо не знае. Те дори името им е непроизнесимо, нещо сорта на XLF се казва, нещо подобно. Те само идват, правят неща и се тръгват и никой не може да ги разбере. Това също мисля, че е някаква тема, която се повтаря в фантастиката за неорганичния съзнателен живот срещу или базиран на водород, базиран на някакви други. Според мен, разграничението между неорганичен и органичен е някакво доста случайно в историята на Земята. В смисъл, то дори е на ниво елементи, които се използват, ние тук видяхме, че тези неща нямат истински атоми, така че мисля, че този сравнително е релевантен. Аз съм изненадан дори от това, че явно не съм стигнал там, че океана не копира органична материя, може би тук има Той я копира по-скоро на те да знам. На ниво карикатура. На някакво макро ниво. И машините, нали така? Ами за машините май не... Всичко така копира. За машините не става ясно. Никой не прави май експеримент да види дали на... Аз това се спомням, че те как слагахме някакви машини и той връща. Всъщност единственият случай е точно когато върху повърхността си, вероятно с помощта на тия израстъци, копира това, което е извлякло от съзнанието, но ето пада вътре. Оттам нататък е интересно, че всякакви човекоподобни подобия на хора. Защото онова бебе беше всичко друго, но не е човекоподобно. Това беше много крипи. Беше кошмарно. Аз съм за бебета. Защото някак да не спомена извинете, ще прекъсна абсолютно малумните интервюиращи учени, които му казват, добре, как така е 3 метра и е бебе? Абсолютно. Менето това е много свързано с това, което ти казваш, че някакво няма много смисъл да се коментира органично срещу неорганична материя, защото... просто органично, защото въглерода да създава устойчиви. Подобните човеци пристигаха след сън. Или по време на... Това също беше интересно. В смисъл не беше в контекста на суровия аналитичен ум. Аби то беше казано някъде, че може би Келвин си мислеше, че може би според океана състоянието на сън е истинското състояние. Може би, да, знам. Всъщност тогава трябва да влиза във връзка по някакъв начин с хората, защото в другия момент явно да знам, мисля твърде сковано или нямам представа. И пак подлежи на интерпретация. Синаптични връзки. Да. Затова според мен неверката не е нужно да търсим, че не е някакъв образ или там нещо. Може да се е случайно, човека просто съмнувал нещо сега. Фройд няма тия случайни. Малко е. Според романистиката също няма такива случайни работи. Ами да,